Интересно. Казва се как да разказваме за вярата си. Това е тема, която ни занимава. Често сме сблъскваме с различни ситуации, свързани с вярата ни. Така че аз ще прочета един от най-често срещаните стихове, които използваме, когато говорим по тази тема. И пасажа е в 1 Петрово, 3 глава, от 13 до 18 стихове, но най-важният е 15. Така, 1 Петрово, може да се изправите, 1 Петрово, 3 глава, от 13 до 18 стихове. И кой ще ви стори зло? Кой ще ви стори зло, ако сте ревностни за доброто? Но даже ако пострадате за правдата, блаженни сте. А от тяхното застрашаване не се бойте, нито се смущавайте. Но почитайте със сърцата си Христа като Господ. И най-важните стихове. Като бъдете винаги готови да отговаряте, но с кротост и страхопочитание на всеки го, който ви пита за вашата надежда. Имайте чиста съвест, така щото във всичко, в което ви удумват, да се посрамят уния, които клеветят доброто ви в Христа обхода. Защото е по-добре да страдате, като вършите добро, ако е такава Божията воля, а не като вършите зло. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни преведе при Бога, бидейки умъртвени по плът, а оживотворени по дух. Нека да се помолим. Всемогъщи Господи, искаме Ти да ни говориш тази вечер и да укрепиш вярата ни, така че да можем дръзко и с любов да я споделяме пред хората, които ни поставяш. Ай, благословено и добро време заедно. Говори на всеки един и говори на молитвите ни. В името на Исус Христос се молим. Амин. Може да седнете. В началото на текста се говори, че ние можем да бъдем преследвани за вярата си. Или да страдаме за вярата си. И на нас тук в сравнително западния свят, в който живеем, това може да ни се струва по-рядко срещано, по-странно дори. Но ако се преместим само няколко стотин километра по-на изток, ще станем свидетели на това как християните са гонени. И ние всъщност ставаме свидетели, защото нашата страна е заливана от бежански вълни, от Сирия и други държави. И трябва да ви кажа, че хората, които се бягат от тези държави, всъщност са християни. Защото те, ако бяха радикални ислямисти, те щяха да се останат там и да се борят за ислямска държава. Но именно тези, които са застрашени, те бягат, а точно християните са застрашени. И слушах интервю с един сириец, който се е преместил в България и сега работи в БАН. И той каза точно това. Тези, които не са радикални, тези, които са християни, те напускат домовете си. И когато ислямска държава минава през тези места, тя унищожава домовете им. И снимки, и литература, за да може ако някой ден тези хора се върнат, цялото им минало да бъде унищожено. В Иран и Ирак, хора, които повярват в Господа, още в началото им се обяснява, че това да си християнин означава и включва в себе си риска да загубиш живота си за вярата. Има доклад на организацията Open Doors. Тя се занимава с това да помага на християни, които са преследвани по света и да им помага по различни начини. И те също така извършват различни наблюдения и проучвания и техният доклад казва, че 365 милиона християни по света са жертви на някаква степен на дискриминация или преследване. 365 милиона души по света. Един от всеки 7 християни казват те, че са преследвани. Буквално директно преследване. И също друго шокираща цифра. Над 5000 християни губят живота си всяка година заради вярата си. Значи ние четем в Библията как апостолите и техните последователи са губили вярата си. Това само няколко примера, които четем. Днес, 2000 години по-късно, над 5000 души в света, директно заради това, че са изповядали вярата си, губят живота си.
И апостолите са ни предупредили в Словото, че такива неща ще се случват. Ние, хората ще бъдат жертва на преследвания. Но в този свят, в който ние живеем, малко по-на запад, тя не е чак толкова директна. Много малко са случаите, когато директно някой е бил заплашен за живота си. Трябва нещо много голямо и значимо, много бурно така обществено свидетелство да е имало, за да бъде атакуван човек. Но в западния свят преследването се случва по друг начин. Доста по-фин, доста по-заобиколен, но също така хъплив и нахален начин. Преди няколко години, когато работих в църквата във Варна, на три пъти не разбиваха прозорците. И първия път, нали, дойде полицията и каза: камерите ви са много слаби, не можем да видим кой е, трябва да сложите хубави камери. Сложихме си хубави камери, видя се кой е, видя, че са едни 13-14 годишни деца. Кой им е налял в главата на тези деца омраза? Много въпроси, които можем да си зададем. Мина се един месец, пак ни разбиха прозорците и казаха: полицаите, трябва соц да се сложите. Окей, повикахме соц. Мина се 1-2 месеца, пак ги разбиха. Те издебнали мълчуганите, когато сотрежите отишли да си купят баничка през нощта, и тогава ги разбили. Казаха ни: трябва да се сключите за страховка. Сключихме се за страховка, след един месец пак ги разбиха. И това беше последно с това. Но това, което се случи, е, че ние повикахме един специалист по IT, информационни технологии, който да ни монтира хубава камера. И това момче след това повярва. Господ обърна това преследване, това разбиване на прозорци, което беше съпроводено с много неприятни разходи за нас и лошо впечатление и купища въпроси, в доброто някой да повярва. Друг пример за неприятно отношение към нас. Веднъж отварям Facebook и гледам един мой приятел, който определя себе си като агностик. Агностици са такива хора, които смятат, че не може да се докаже нито съществуването на Бога, нито неговото несъществуване. Тоест те казват: каквото и да проучваме, никой няма да може да се отговори на въпроса съществува ли или не съществува Бог, затова няма нужда да вярваме в него. Той, имали сме разговори с него, той си държи на него, направо заболява главата, като си говоря с него. Той беше публикувал във Фейсбук един виц за протестантите. И вица беше за това как колко сме разделени и как дори хора от една и съща деноминация няма да си проговорим, защото имаме различни богословски убеждения. Това не е приятно. Какво да му отговориш на такъв човек? Че дори има някаква истина и в това, което казва. Наскоро отварям вестниците и в една от най-големите медии, най-хубавите медии, които уважавам, някаква статия за църква в София. И си казвам: ах, това сигурно ще е интересно, дай да проведа. Прочета заглавието, изглеждаше позитивно. Отварям, но статията беше много постна. Се опитваш уж да е положителна. Не знам, за мен не беше нещо вау. Уж беше положителна. И веднага след нея започнаха да валят негативни статии, които критикуват тази въпросна статия и съответно евангелските църкви в България. Като ги четеш, се чувстваш, че се намираш през 90-те години. И си казвам: как да отговорим на такива неща, които се случват? Това е дискриминация, която се случва. И Божието Слово ни го казва. Да отговаряме, да бъдем готови винаги да отговаряме с кротост и със страхопочитание. Представете ли се, със страхопочитание към тия, които ни се подиграват или ни пишат лоши неща? Много интересно. Искам да цитирам тази вечер няколко много известни учени, които са много добри в това да защитават християнската вяра и да се получим от тях по някакъв начин. И първият е Джон Ленокс, и той е дебатьор, професор е по математика в университета в Оксфорд. Мозъка му е невероятен. Той прекарва по времето на комунизма, той е библейски учител. Той нелегално влиза в държави в Източна Европа и събира с християни и проповядва, помага им да изучават Библията. Това се е занимавал
И когато пада желязната завеса, той реално няма какво да прави, защото вече няма нужда от, нали, нелегално някой да минава и да разнася Библия и да изучава словото. Местните църкви вече започват да се развиват и да си имат собствени проповедници. И той става, беше много умен, започва да учи математика. Нали, учи библейски учител, обаче започва да учи математика, защото става професорска степен в Оксфорд. И той каза, че там е трябвало, всички са знали, че е християнин. И е трябвало да има много трудни разговори с хората. И това го е научило да защитава вярата си. И днес той застава пред големи аудитории, спори с едни от най-големите умове в света, които са противници на нашата вяра, и успява да ги обори доста, доста успешно. Той разсъждава върху този стих, който прочетохме от 1 Петро 3 глава 15 стих. Бъдете готови да отговаряте на всеки, който ви пита за вашата вяра, с кротост и страхопочитание. И Джон Алекс казва следното: щом отговаряме на въпроси, това означава, че има някаква комуникация. А щом има комуникация, значи ние се движим сред хора, които не изповядват християнството. Насърчавам хората да имат приятели и инициативно да се движат сред нехристияните, за да може да има такава комуникация. Не трябва да забравяме, че за да можем да бъдем попитани, за да можем да разказваме за вярата си, ние трябва да се движим сред такива хора. Защо го казвам? Има един друг много известен християнин, който е журналист и писател, и се казва Оз Гинес. И той разказва следната лична история, преживяване. Като млад християнин е бил много активен служител. Много е помагал в църквата и на всякъде, където го повикат. И един ден бърза да отиде на едно евангелизационно събитие в църквата и, отивайки към църква, спира на бензиностанцията, за да зареди. И докато не се пълни резервуара, той разговаря с този, който зарежда бензина, джията, и имат приятен разговор. След това се качва в колата си и си дава сметка, че това е бил първият нехристиянин, с който той е общувал от няколко месеца насам. Църковното служение толкова много го е обзело, го е хванало, че на него не му остава време да разговаря с хора, които не ходят на църква. И това е някакъв парадокс, който се случва в църквите, който на мен ми се е случило. Веднъж разговарях с един човек, който е church planter, основател на църкви. И той отговаряше за други хора, които основават църкви на различни места в една държава. И казва, аз от няколко месеца също не съм разговарял с човек, който е не християнин. И сега, добре, как основаваш църкви, пък не разговаряш не с човек, който не е християнин. Има си капани, ние не трябва да сме активни, да помагаме, но никога не забравяме, че в крайна сметка всичко това го правим, за да можем да бъдем сред хората и да общуваме с тях. Определенията, които са използвани, когато общуваме с хората, е, че ние трябва да отговаряме на въпросите им с кротост и с страхопочитание. Ще се върна отново към Джон Ленакс. Той казва, че когато присъства в университети, в едни огромни аудитории, и там срещу него застава друг учен, който не е християнин. И те двамата в рамките на определено време си разменят различни въпроси, различни коментари. И накрая аудиторията гласува кой е успял да ги убеди повече в правотата си. И Джон Ленакс печели тези дебати, т.е. аудиторията след това от студенти гласува, че той е бил по-убедителен. И казва Джон Ленакс, че по време на тези дебати те спорят като боксьори са буквално с опонента си и разменят аргументи. И казва, аз след това, след един такъв дебат, каня опонента си на обяд или на вечеря, за да може да се поуспокоим малко. И на маса, с хапване, да си поговорим като нормални хора. Защото той никога няма да повярва там, докато аз го атакувам с аргументи. Неговата цел е да ме обори. Обаче, когато седнем на личен разговор, нещата се променят. И искам да попитам, ти бил ли си на дебат скоро? Бил ли си на дебат с някой, и който е бил такъв като боксов мач? Какво би направил, за да успокоиш топката малко? Какво би направил, за да успокоиш опонента?
Може да поканиш човека на спокоен разговор или нещо друго, което да се случи. Може би трябва някакъв път да се извиним за нещо, което сме казали или което сме направили. Но това е много по-важно, защото ние можем да спечелим спора, но да загубим човека за Господа. Виждате ли поредният парадокс? Ние можем да извадим всички аргументи, да цитираме Джон Ленакс и разни други професори и крайният човек да каже ми, окей, аз пак не искам да повярвам. Вече отношението ни е много важно и затова примерът на един такъв човек трябва да остане в главите ни и да ни провокира да замислим какво можем да направим с хората, които може би сме се изпокарали заради вярата си. И ще ви разкажа за още един такъв дебатьор. Той се казва Уилям Уейн Крейг. След малко ще ви разкажа историята му. Той също печели много дебати и е може би най-добрият дебатьор в света. И той преподава апологетика в университети в Америка. Апологетика е науката, която се занимава с това как да защитаваме вярата си. Как да я обясняваме, как да опровергаваме опонентите си. И преди време работих за организация, която се нарича Европейски лидерски форум. И ние провеждахме различни обучения за християни, за водачи, за апологети и така нататък. И създателят и директор на организацията, Грег Причард, разказва, че е бил студент по богословие и когато е бил студент по богословие, лекциите му по апологетика са водени от Уилям Уейн Крейг. И той е бил при него на лекции по апологетика, по това време Уилям Уейн Крейг е бил в силата си. Той е точно печелил големите дебати, нали, по университетските аудитории. И моя бивш шеф отива при него след една лекция и му казва: ами, трябва да ти кажа, че ти бъркаш. Ти не правиш правилно нещата. И тези от вас, които са били студенти или в момента са студенти, представете ли, да отидете при вашия професор и да му кажете: абе, ти грешиш. Моя шеф, нали, има хора, които са доста по... някакъв път по-агресивни в комуникацията си. И отива при него и му казва това, но обяснява логиката си. И казва: ти си толкова добър в аргументацията си, че буквално унижаваш опонентите си. Хората след това се чувстват унижени и те никой няма да повярват, защото ти буквално се държиш гадно с тях. Така малко неразговорно го казвам, но това е което го казвам. И човек се е замислил, но нищо не е отговорил. Години по-късно се срещат отново, вече по друг повод, по повод на служение. И Уилям Уейн Крейг ми казал: аз помня това, което ми каза. И се опитвам да го прилагам. Опитвам се да си мисля, че трябва да уважавам повече опонентите си. Не знаем колко е успял да го направи, защото там си под голямо напрежение, когато си пред аудиторията и трябва да се покажеш. Нали? Но мисля, че принципът е важен. Обичаме ли опонента? И искам да ви разкажа лична история, която е много лична и е свързана с това как да отговаряме в трудни ситуации, в ситуации, в които трябва да спорим. Когато бях студент, аз бях много активен. Участвах в различни инициативи, студент в университета, християнски инициативи, нехристиянски инициативи, на различни места. И аз смятам, че християните трябва да участваме в обществения живот по различен начин. Има и една църква в Бургас, където прави това много активно. Пастор Живко Тончев много настоява за това, че ние християните трябва, ако сме живеем в блок, да станем домоуправители, ако сме ученици, да сме отговорник на класа и така нататък. Аз опитвах да правя такива неща в университета и едно от нещата беше, че имаше студентска организация, която се наричаше Международната асоциация на студентите и икономисти. И тя имаше офис в университета ми във Варна. И аз бях много активен в тази организация и имаше различни начини, по които можех да помагам. И дойде времето, един момент, в който аз можех да бъда председател на тази организация за Варна. Имаше избори, гласувахме, избрахме за председател на организацията. Обаче в същото време много хора знаеха за активността ми като християнин. И веднага се намериха доброжелатели, които пуснаха слух, че аз съм сектант. И аз опитвах като председател да си уредя среща с ректора на университета. И нещо не се получаваше. И срещам се с секретарката на университета. И тя всеки ми обещава и нищо не се случва. Един ден ми казва: бе, виж сега. И ми показва една брошурка на свидетелите на Яхова.
И на нея пише, с химикал отдолу написано, за повече информация отидете в офиса на моята организация, като аз бях председател. И това е атака. Това е дискриминация и преследване. Някой го е написал, но това вече създава лоши мечи. Добре, това е една ситуация. Освен нашата организация, по това време имаше и още една структура, която се нарича студентски съвет. Всички университети ги имат. Сега тези, които по-скоро сте били студенти или в момента са студенти, знаят, че в университета има много организации, които се занимават с какво ли не. Но преди 20 години, когато аз бях студент, бяхме само две. Асоциацията на студентите и икономисти и студентски съвет. И между нас имаше вечна връжда. Когато някой прави някакво събитие, разлепя плакати, другите ми ги късат. Като в политиката, нали, нищо по-различно. И така се случи, че но по същото време ние организирахме важни събития и от студентски съвет искаха да ни ги саботират по различни начини. Няма да разказвам детайлите, но се наложи аз да си поискам среща с председател на студентски съвет, защото това, което се случваше, въобще не беше коректно. И повиках бившия председател на организацията и други важни хора в моята организация за подкрепа, за да отидем при тях и да се срещна с него. Отиваме и среща започна много зле. Онзи започна да се държи арогантно, да ни обижда, да ни показва пръсти и така нататък. При което моите приятели малко се изпуснаха и му отворнаха по сходен начин. Аз усетих Божия мир в тази ситуация. Ние, християни, можем да се ползваме от това нещо и да го изпитваме неща, които другите не могат. Но аз имах бързо мира дойде в мен. И установих, че този разговор няма да доведе до нищо. И просто реших да го прекратя и да кажа, че няма смисъл, по-добре да се срещнем по друго време, друго място, при други обстоятелства. Няколко часа по-късно, въпросното момче, председател на студентския съвет, ми се обади и каза: трябва да се видим, ма само двамата с тебе. И, ела в офиса ми утре на обяд. Отивам утре на следващия ден, на обяд, влизам, той заключва вратата и сега сега ще почва бокса. той веднага ме обясни, че понеже постоянно идват хора и затова се заключва, да не притесняват. Срещата премина по коренно различен начин. Той се държеше много приятелски и каза: извинявай за вчера. Аз нарочно ви провокирах. Това е един трик в воденето на преговори. Ако искаш да работиш с някой, остави го в неприятна ситуация, да видиш как ще реагира. И твоите приятели не се вързаха, а не ще си много спокоен. И аз искам да работя с теб. И се изговорихме всякакви неща, изговорихме с какви проблеми имало в миналото между нашите организации, какво ще се случва от тук нататък. И се стиснаха ръцете по мъжки. Нещата се случиха много добре. И през цялата една година напред, когато ние наистина трябваше да водим нашите организации, нямаше проблеми. Един път наш плакат беше свален. И аз му се обадих, му казвам: бе, нещо ни свалиха плаката, и той: ах, сега ще проуча. Бари ми се след 15 минути и каза: разбрах кое, няма да се повтори повече. Нещата се случват. Имаше обрати в това време. Искам да ви кажа какво случваше по-нататък през тази година. Ното от нещата, спомнете си, че секретарката на ректора ми беше показала тази брошурка, че сме секта. По-късно, няколко месеца по-късно, секретарката на ректора ме покани да поздравя студентите на откриването на учебната година, което беше голямо признание. Другото нещо, което се случи, е благодарение на влиянието, което имах в университета. Аз можех да организирам събития, в които да споделяме вярата си. По принцип, това не е от най-легалните неща, защото в университетските институции нямаш право директно да говориш за каквато и да е вяра. Но благодарение на връзките, които имах и на влиянието, ние реално можехме да организираме много неща. И малко след това хора, които бяха близки до мене, повярваха вследствие на тези събития, дори и жена ми е един от тези хора. Виждате ли обрата, който Бог може да извърши, когато реагираш с кротост? От обвинение в сектантство, в саботаж на мероприятия, до покани, до събития, до това хора да повярват в Господа. Бог може да извърши тези неща, но ние трябва да се оставим да бъдем в Неговите ръце. Защото ако не сме кротки,
се получава едни спорове, като споровете между левскарите и ЦСКА-рите. Всеки, някой от левскарите е станал ЦСКА-ри или обратното, аз не съм чул. Аз съм от ЦСКА. Ако някой му се спори, ама да спорим след това. Но понякога християните се държим като левскари или ЦСКА-ри или трябва да го имаме предвид това нещо. Апологетите обясняват, че правят асоциация с лъва и казват, че Бог е като лъв. И когато ние твърде много скачаме да го защитаваме, ние все едно сме сложили лъва в клетката и се бием вместо него. А всъщност това, което трябва да направим, е да отключим клетката и да оставим Бог да работи и ние да вземем полагащото ни се второ място. Да излезем назад, Господ ще си свърши работата. И е много важно при разговорите за Господа да насочваме вниманието на хората към Него, а не към себе си. Защото е много лесно да кажем, аз колко знам. Ами, хубаво, нали, прочел съм книги, знам, важно е, нека да имам способността да отговоря, но понякога правим това, че искаме да се изтъкнем, да се покажем, аз знам това, аз знам това, аз знам ония аргумент, аз знам ония аргумент, аз мога да те оборя по този въпрос. И забравяме, че всъщност вместо да използваме думата аз, трябва да използваме повече думата Господ. Йоан Кръстител е много добър пример в това отношение. Йоан 1 глава, четем за Йоан Кръстител. Казва ни се, че той самият не беше светлината. Той дойде за да свидетелства за светлината. И това е за нас. Ние не сме светлината. Ние само свидетелстваме за нея. Когато искаха да разберат той дали е Господ или дали е Илия, Йоан им отговори с думите: аз съм глас на един, който вика в пустинята. Прав направете пътя на Господа. Това е, което ние трябва да правим. Понякога може да ни се струва, че викаме като в пустиня и никой ни не чува, но всъщност ние правим прав пътя за Господа. Хората да видят и да имат лична среща с Него. Понтата в 3 глава Йоан Кръстител казва на учениците си: той трябва да расте, а аз да се смалявам. И това е толкова ценно. В духовния ни живот като цяло. И всеки, който говори за Господ, дори аз в момента като заставам и да говоря за Господ, защото аз трябва да се смалявам, а Господ да бъде на преден план. Помнете думите на Йоан Кръстител. И аз съм попадал в такива капани. Споделих ви как преди години имаше един, два, трима и така нататък хора в моето обкръжение, които се обърнаха към Господа и повярваха. И аз така си мислех, че е заради мене. Мислех, че е заради моето краснословие или нещо така велико има. И така поредният човек, който повярва, и аз отивам при пастора и му казвам, разказвам какво се е случило и му казвам, виж как, нали, аз свидетелствах и той повярва чрез мене. И съм много благодарен, че тогава пастора ми ме отрезви и много благо ми каза, че ми припомни, че не аз спасявам хората, а Господ ги спасява. И това е хубава тема за размисъл. Ние ли умряхме за хората или Господ изпрати сина си да умре за тях? Ние сме вестители, точно както Йоан Кръстител. Или съвременната дума куриер. Сега съм много, много популярно с тези онлайн доставки. Имам много, много куриери. И аз днес сутринта имах куриерска пратка и тя беше важна за мен. Човека си свърши работата, но не си мя. Той не е пратката, не е скъпоценност, той просто я донеси. И ние сме такива вестоносци, такива, които имаме да занесем послание. И това е нашата отговорност. Трябва да се свърши, да заведем такова каквото е. Нали, аз искам като отворя кашона, да намеря това, което съм поръчал. Не всичко да не е повредено, да няма такива неща. И нашата роля като вестители е да не изкривяваме истината, да не я променяме. Да е точно такава каквато е, но да не забравяме, че ние сме просто куриери. И трябва да ви кажа, че като се връщам назад във времето, вече по-олегнал човек и като се спомням разговорите, които съм водил с тези хора, които са повярвали, се замислям, а аз май им пречих повече, отколкото им помагах да намерят Господа. Хубаво е човек да е ентусиаст,
но да не забравяме, че всъщност Господ е този, който върши делото. Казва ни се, като да бъдем винаги готови да отговаряме. Винаги готови. Споменах ви за Уилям Уейн Крейг, този голям дебатьор. Имал съм привилегията да бъда на семинар, който той водеше 4-часов семинар, на който той разказваше как се подготвя за дебати. Много ценно време и няма да намерите в интернет записи на такива неща, защото те не се публикуват, защото опоненците му ще видят какво прави. Но съвсем накратко, той прекарва много време в подготовка. Той изчита книгите на опонентите си, гледа техни други публикации в интернет и си подготвя едни папки с зависимост от това къде е на къде ще се развие разговора, как той да продължи. Прави едни таблици, една огромна таблица с потенциалните аргументи, които може да извади опонента му и какви отговори би използвал той. И на база на тая таблица, той винаги иска на дебатите да има една голяма маса на него, с него големи класиори, за да може да знае къде да отгърни кой аргумент да използва. Винаги е готов. Днес аз и ти няма да срещнем опоненти като тези на Уилям Уейн Крейг или като тези на Джон Ленакс. Нито аз или ти можем да имаме капацитета на някой от тях. Но ние също можем да бъдем готови. И това е хубаво. Аз съм чувал някои от вас и други хора разказват за различните аргументи в защитата на вярата. И това е хубаво. Ние трябва да ги познаваме тези неща. Апостол Павел също казва как е влизал в разговори, в риторика с хората. И ние трябва да сме готови да имаме подготовката за това. Но това е тема на съвсем други и много по-дълги изучавания. Но е насърчително. Ви попадат такива книги, такава литература с аргументация за защитата на вярата, четете я. Въпросът е как я използваме. Дали я използваме като боксови ръкавици или я използваме с уважение към опонента си. И искам да ви споделя за нещо, което на мен много ми помогна да погледна на разговорите, свързани с защитата на вярата, по един по-нормален начин. Да не гледам на тях като на боксов матч. Защото ако само гледаш Джон Ленакс и Уилям Уейн Крейг и четеш книги с отговори на трудни въпроси, се превръщаш наистина като един боксьор. Нали, аз обичам бокса, но онзи ден гледах по брат Полев. Но това е съвсем различна тема на разговор. Един евангелизатор, който се казва Майкъл Отс, съвременен, той е млад, застава пред университети за да свидетелства на студенти. Пак пред големи аудитории да разказва за вярата на студентите, на много лични разговори с тях. И той е написал книги, поне две книги, преведени са на няколко езика. Това, което той споделя, реално ми разкри много неща. Той казва, че когато хората задават въпроси, нали, защото стиха ни се казва, бъдете готови да отговаряте, като ви питат. Т.е. хората питат нещо. И Майкъл Отс казва, когато ви питат, има причина, поради която ви питат. И ние много често се фокусираме върху това да отговорим на въпроса според цялото познание, което имаме. И пак казвам, хубаво е да имаме познанията. Трябва да можем да отговаряме. Но много по-важно е да разберем защо питат. Защото реално, както и в примера с Уилям Уейн Крейг, нали, той казва всички аргументи, които ще изварят. И аз имам различни варианти, с които да им отговоря. Реално на един въпрос има много отговори. Има много информация, която ние можем да налеем. Има учени, които са писали книги. И ние можем да говорим до безкрай. Но накрая пак да не сме отговорили на въпроса на човека. Кой знае какво е в съзнанието на човека? И много по-важно е, когато разговаряме с хората, да слушаме. Да имаме отворено съзнание, да имаме отворени уши и ум, в което да разберем какво вълнува човека. Нека да разгледаме няколко въпроса като пример. Ако някой попита, защо ако има Бог, се случват лоши неща на добри хора. О, книги има изписани на тая тема. За това как да отговориш на тези въпроси. Но моите наблюдения са, че в повечето случаи хората не се трогват от тези отговори. Но какви може да са причините, поради които един човек да задава такъв въпрос? Може би човека е претърпял лична загуба наскоро.
и си задава всички тези въпроси. Може би минава през някакво страдание и си казва, защо аз? Нали, съвсем нормален човешки въпрос. Ако... Може би близък техен човек минава през тежки моменти. И на нашата реакция на първо място трябва да бъде да покажем състрадание и разбиране в такива моменти. Защото това е Бог. Ние имаме един любящ състрадателен Бог. Бог се чувства на хората. Той беше на земята и той изпита всяко страдание, което ние преминаваме. И ние като негови последователи, като хора, които отразяваме Господ, ние трябва да отразяваме тази негова характеристика. Не само да можем да сме добри в говоренето, но сме добри и в правенето. Да можем да обичаме хората, да им показваме състрадание. Пак бившият ми шеф, той казва, нали, той се самоизобличава и казва, когато някой е преживял загуба или някакво страдание, аз първичната ми реакция е да купя една книга и да му я подаря. Книга, която, нали, отговаря на трудните въпроси. Обаче си давам сметка, че човек няма нужда от това. Човек може би има нужда от прегръдка, има нужда да бъде изслушан и така нататък. Ако някой пита, те са много въпроси, аз съм подготвил само няколко примери, защо трябва да ходя редовно на църква? Нали, има хора, които са много против на това, но защо трябва да ходя редовно на църква? Ами, може би си изпитвали някакво разочарование. Нали, сега ние не сме перфектни. Нали, аз съм ходил на църкви, които не искам да ви разказвам, но Господ беше много милостив, че останах на църква. Съм попадал на неща, които не са окей. И хора, които се колебаят, ще се тръгнат. Така че трябва да имаме известно разбиране и към такива хора, че има причина и ние е хубаво да разберем защо. Може би са имали конфликт или скандал с християни. Може да са имали съсед, който да ни е дал лош, да ни е дал добър пример. Преди време имах много интересна, така леко комична ситуация, където на едно семейство разказа как техният храм бил спортната зала. И как в неделя прекарвали целият ден в фитнеса. Знаете, съвременните фитнеси, там всичко, нали, освен спортни уреди, сауни, заведения за хранене и така нататък. И така, много ми е хубаво. Нали, тялото ми направо се раждане. И ние прекарах много време, аз съм разказан за основите на вярата, опитвам се да ги накарам, нали, да повярват. Накрая се оказа, че тези хора десетилетия наред са ходили на църква, но са решили да спрат. Тоест, ако аз бях решил да им задам малко повече въпроси, този един час, в който си говорихме, можеше да протече по съвсем различен начин. Вместо да им разказвам основите на вярата, които те много добре ги знаят. Можехме да си говорим за проблемите, които ги вълнуват. Или друг въпрос. Защо правите финансови дарения в църквата? И пак можем да изнесем дисертация, нали, за това, нали, библейски реферат можем да напишем за какво казва Библията по тази тема, че ние колко обичаме Господа, че ние колко обичаме ненуждаещи си, искаме да им помагаме и така нататък, и така нататък. И, нали, можем да обясняваме как църквата прави различни неща в обществото. И накрая този човек нищо от това да не чуи, защото през 90-те години е бил излъган от пирамида. Не, това го вълнува. Човекът е загубил много пари, оттам нататък най-малкото подозрение за някаква схема поражда много съмнение в него. Но ако ние се поинтересуваме малко за проблемите на човека, разговорът ще протече по съвсем различен начин. Или може самият той да е нечестен. Самият човек да прави нечестни неща и тогава може да поговорим повече за греха му, за такива неща. Т.е. мисли, че той като краде и другите крадат. Ако сме внимателни, ще сме много по-добри в подготовката си. Или, например, защо сред самите християни има толкова много грях? Например, са чели по новините за някакви известни личности, които са направили разни неща. Можете самите да са пострадали, можете самите да са били излъгани по някакъв начин от човека, който не е бил достатъчно зрял и е допуснал грях в живота си. Така че има много неща. Дори трябва да знаете, че има и християни, които извършват много сериозни грехове. Преди време трябваше да присъствам на едно обучение на тема как да пазим децата. Това е тема, която не е популярна в България. Но на Запад, в Западна Европа е много популярна. Как да пазим децата по време на лагери. Мога Климент да те запозная повече с тази информация. Защото на Запад все повече се така намърдват
хора, които нямат добри намерения сред евангелските християни, влизат на такива събития и всъщност тормозят с Кришна деца. И такива неща избиват десетилетия по-късно. Ние сме уязвими, понеже винаги имаме нужда от доброволци и понякога на 2-3 хващаме доброволци. И в Запад са се пазили много повече и вече има много процедури за това как да подбираш и кой да помага на такива места, за да бъдат пазени децата. Но ако на някакъв такъв човек му говориш колко е хубаво на църква, а той самия е пострадал, нали, на някакво такова събитие, не става. Та, има много неща. Нашите съзнания, нашите души са огромни и много неща се случват. И не трябва лековато да подхождаме с... аз знам как да отговоря на въпроса ти. Да, ти можеш да знаеш, но и слушай човека и ще разбереш много повече неща за него. Така, на заключение, обобщение, да бъдем кротки. Кротостта, нали, като влезеш в един магазин и нещо има някакъв проблем, трябва да върнеш стока или нещо, парите не са излезли правилно, и ако започнеш да се караш с продавачката, тя какво ще реагира? И тя почва да се кара. Не, полза няма от караницата. Но ако отговориш с блага дума, ако разясните ситуацията, нещата помогат да се случат. Аз мога да ви разказвам истории по летища и на всяки места, където с блага дума се отключват врати. Агресията предизвика агресия, помнете от това нещо. Слушайте повече. Слушането помага наистина да разберем какви са нуждите на хората. Ако един човек е гладен, ти му разказваш колко Бог го обича и ти не си разбрал, че той е гладен, но му дадеш храна, няма никакъв смисъл за това, че си му говорил, че Господ го обича. Понякога сме като... Представете си, че отивате на очен лекар и той без да ви прегледа, без кой знае какво да ви разпита за оплакванията, ви каже: абе, знаеш какво, аз имам тук едни очила, дето много ми помагат, взими ги, сигурно и на тебе ще помогна, що ми на мене ми помагат. Трябва да внимаваме да не правим такива неща. Господ може да работи в нас по определен начин. И ние не мога да искаме да разкажем как Господ ни е помогнал в нещо, но човекът може би има нужда от друг лек. И ние трябва да го прегледаме. Като един добър специалист, като един добър лекар, който е внимателно и обстойно да извърши прегледа, за да може да предпише правилното лечение. И да изслушваме до край. Последно. Бях на едно обучение, където имаше лектор. Лекторът разказа, че когато разговаря с човек, иска да го разпита за неговите вярвания. Пита ти в какво вярваш. И като го попита, го оставя всичко да си разкаже. Може нещата да са пълни щуротии. Ти разказва за някакви траки, слънца и така нататък. Слушаш до край. Даже му задаваш допълнителни въпроси. Да разбереш повече. И накрая, когато си сигурен, че човека си е казал всичко и си е споделил вълненията, тогава може да му говориш: много се радвам, че ми сподели. Може ли сега да ти кажа аз в какво вярвам? И мисля, че това е ценно нещо, с което можем да си тръгнем тази вечер. Можем много да знаем, но ако не покажем уважение към другите, ако не покажем разбиране към ситуациите, думите ни ще бъдат като кимва още звънти. Можем да говорим много, да остане за тема за друг разговор, за това как апостол Павел говореше, се обвързваше в разговори. На всяко място, където отиваше, той провеждаше разговор по различен начин, но това е много дълго. За сега запомнете, че е важно да се отнасям с уважение и да изслушваме хората. Нека да се помолим. Всемогъщи Господи, благодарим ти, че ти си Бог, който ни обича. Благодарим ти, че ти си един Бог, който ни е изслушал нашите страдания, който е преживял нашите страдания и който е показал необходимото разбиране. Благодарим, че си ни срещнал с хора, които през годините са ни помагали, които са слушали на това, от което ние имаме нужда, които са ни дали прегръдката, когато имаме нужда, които са ни дали отговорите на трудните въпроси, когато от това сме имали нужда. Благодарим ти, Господи, за тази милост към нас. И те моля, Господи, да ни даваш на нас тази чувствителност, да обичаме хората така, както наистина ти ги обичаш, а не да изтъкваме себе си. Направи ни добри свидетели, да разказваме с прямота, с спокойствие вярата си. Тогава, когато е трудно, обръщай го за добро, Господи. Велик си Боже, благослови всеки един от нас и дай спокойна вечер. В името на Исус Христос, моля. Амин.